Има един кристал, който всеки емпат е нужно да притежава, за да защити своето енергийно поле от чужда енергия и негативни хора. В това видео ще ви разкажа кой е този кристал и какви са неговите ползи. На първо място, какво означава да си емпат? Емпатите много често усещат чуждите емоции и ги изживяват като свои. Точно заради това много често се случва да попиват от чуждата енергия и имат нужда от енергийни граници. Камъкът, който е нужно всеки емпат да притежава, за да засили своите енергийни граници, своето енергийно поле и самочувствие, това е черният турмалин. Турмалина е най-мощният защитен кристал, който съществува на Земята. Неговата кристална структура отблъсква негативната енергия и я връща при неговия собственик. Така че ако си от хората, които са отворени към външния свят и не знаят как да спрат да приемат от чуждите енергии, пробвай се да носиш черен турмалин за поне 30 дни. Носи го на себе си като гривна, постави го в дома си и само забелязвай как ще започне да се променя цялостното ти състояние. Защото освен защитна енергия, турмалин се свързва и с нашата коренна чакра. Това означава, че неговата енергия ще ти помогне да бъдеш по-заземен,